играли се днес? Вече сме големи за това. Не сме още. Намери ме. Сега да не най-заща история. Elina! Elina! Войната е тъжна. Съжалявам за твоята държава. Войната е жестока и кара хората да са лоши. Знаеш ли, сега и жените се вънват войната. Как може да се убие, който не се познава? Ти обичаш ли ме, Маринка? Мислиш ли, че има място за нас в вселената, където има мир и обич? Да, но ако съществува, ще бъде малко. Ще се видим ли утре? Разбира се.
Marinke! Marinke! Marinke, ne! Marinke! Marinke, ne!